Как да звучим като българин, който има песни с легенди като Snoop Dogg и DMX, покровителят на американската транспортна логистика Мишо Шамара. Малко известен факт е, че с Мишо Шамара всъщност бяхме комши едно време. Той най-вероятно не го знае това. Така че все пак малко ще внимавам какво приказвам, за да няма после тежки нокаути една седмица без причина. Започваме с олдскул бит, който трябва да се доближава максимално до полифонична мелодия на Nokia 3310. За целта ще използвам единствено неприятните звуци, вградени в програмата, с която работя. Първият ни инструмент ще е една почти непоносима за слуха имитация на тромпет. Продължаваме с тонове от умиращо Atari. Сега изфирваме същата мелодия, само че ако беше от финалния бос на Супер Марио. Добавяме и нещо, което звучи като сигнал от дълбокия космос. Ред е на така по-лекичък съббас. Просто няма да се стърпе и ще добавя малко валт хорни. Тъй като сме доста генгста, няма как да не добавим и нещо огнестрелно. Поради факта, че Кирил Петков ни продаде всичките 3 автомата в Украйна, ще използваме пистолет. То барабаните останаха само, освен да ги пускам. За текста. Благодарение на изключителното предаване на Опер Чочев, аз разбрах нещо съществено важно за Мишо Шамара. Той много е обичал Кока-Кола. Излизам пред бока и само правя така. От шоуто на Опер още осъзнах, че Мишо Шамара е един истински сторителър. Той разказва истории. Не трябва да забравяме и да се похвалим с добрата си физическа форма. Динамиката трябва непрекъснато да се поддържа. Затова нека отправим неочаквана агресивна обида към слушателите. Шамара, бати газара. Тоя рап го правя, докато чакам се стига на светофара. Още в квартала аз пиех много коле. Тогава много пъчки ме танцуваха голе. Много здрави сме, нямаме суполе. Пада не е църква, я не дем самоле. Чуе, айде маско ме направи за мен. Те чукам на вратата, късно няма проблем. Аз си лягам след 12 и си спи покорен.